Как успя да съчетаеш процедурата с натоварения си график? Как няма да успееш? Ще намеря време, ако трябва ще пътувам от чужбина и пак ще дойда при доктор Бянова, защото първия път се запознах с нея. Аз просто бързах, аз нямах търпение. Аз пътувах от морето няколко пъти, за да дойда тук в София, за да ме работи точно тя. Доктор Бянова ми разказваше много неща и че за мен, в моя случай, е важно първо да се справим с венците, защото имам наченки на пародонтоза и това изисква много специални грижи. Аз съм от хората, които искат винаги нещата да станат, ако може за вчера. Но този път бях търпелива и послушах професионалистите. След което вече с удоволствие дойдох и всичко стана за 3-4 часа и аз имах прекрасна усмивка. Защо избра доктор Бянов? Тя е чешит, но е от тези готините чешити. Такива, които като ги видиш, ти просто знаеш, че това е твой лекар, твой човек. Тя е много уверена в това, което прави. Тя е много категорична в начина си на работа и енергията, хора, повярвайте, енергията на всеки един, който работи по теб, дали ще е стоматолог, дерматолог или който и да е, ти я усещаш. А би ли я препоръчала? Бих препоръчала доктор Бянова категорично, абсолютно на всеки един. Знам, че хората не обичат обаче рекламите, защото ще кажат, това е платено и така нататък. Но, елате, проверете. Убедете се, направете си консултацията. Вие ще усетите. Не забравяйте, че все пак доктор Бянова е спечелила няколко години подред усмивка на годината и казвам, може би един от пионерите, един от новаторите на тази нова техника – фасети без изпиляване.